Новоизбраните 29 общински съветници в Айтос, кметът Васил Едрев и кметовете на по-малките населени места в общината положиха клетва в присъствието на областния управител на Бургаска област Пламен Янев. На 9 ноември Едрев, избран от ГЕРБ с над 50% от вота още на първия тур, постави началото на четвъртия си мандат. Седам на кметския стол, за да довърша това, което е започнато в момента. Достатъчно големи проекти имаме, за да довършим. И може би най-важното в момента е, от днес започваме да правим бюджета, основната рамка, по която ние ще работим следващата година. Какви ще са приоритетите в бюджета? Приоритетите в бюджета е здравеопазване, инфраструктурни проекти, кандидатстване, средства заделени за кандидатстването по оперативната програма, образование, общите неща, които са необходими за развитието на една община, не само община, и самата държава. А най-важните проекти, които сега те първо започват? И тези, които приключват. Ами, вижте, ние все пак чакаме одобрение, макар че сме одобрени на 90%, не искам да коментирам, но предполагам, че младежкият център ще започне сега. Един добър проект, който ние в продължение на година и половина очакваме. Пътя, предполагам, че се случат от четвъртокласната пътна мрежа, пътя Айтос Карагеоргиево от Тополица Черноград. Един изключително необходим рехабилитация на пътя, защото там изключително натоварено движението. Приключваме квартал 5А и 5Б, така наречения Емировския, където решихме да направим опит за преобразяването на града, за даване на новия облик, и ще продължиме по същия начин с още два квартала, които сме кандидатствали в момента, поетапно, и така смятам, че ще преобразим визията на града ни, ще дадем по-добри условия за живот на хората. Мандатите в Общинския съвет на Айтос се разпределят между 6 партии, като най-голяма е групата на ГЕРБ 13 души. От сега е ясно, че кметът Едрев ще разчита и на подкрепата на ДПС, втората политическа сила, която има 12 представители в местния парламент.